На сайта Toto.bg всеки един наш участник може да прави своите залози от всяка една точка на света за игрите на Toto 1, както и за игрите на Toto 2. Играта онлайн не е задължително, естествено. Предимството на това, че пести време, може да заложите по всяко едно време на денонощието, когато имате пресентимент за печалове. Може да се залага от чужбина, достатъчно е да имате регистрация в нашия сайт. Регистрацията е максимално простена, просто отнема няколко минути. След попълване на задължителните полета по време на регистрация, участниците ще получат уведомителен мейл на своята електронна поща. След клик на определен линк, тяхната регистрация ще е готова и приключена. Визията на фиша за всяка една от игрите онлайн е същата, както е в Toto пункт. Няма никаква разлика и начинът на попълване е един и същ. Когато приключат залозите за съответния тираж, следва чисто технологично време на обработка на информацията в централната компютърна система. След определенето на печалбите, моментално може би ще сте първият човек, който ще види изтеглените числа и след това определените печалби и веднага във вашия акаунт ще се отрази имате ли печалба по вашите залози или не. Сигурността при онлайн залозите е гарантирана от начина, по който се съхранява информацията при нас. Тя се съхранява в централната компютърна система, до където никой друг няма достъп, както и използваме най-съвременни методи и практики за криптиране на информация. На нашия сайт може да откриете информация и за местоположението на всеки един Toto пункт в страната, както и да си проверите фиша, дали печели, независимо дали сте го пуснали онлайн или е пуснат в Toto пункт, чрез проверка на фиш. Както и ако имате еталон в момент на лотарийна игра, спокойно можете да го проверите в сайта във всеки един момент, когато пожелаете, чрез бутон проверка на моментни лотарийни игри. В случай рождения ден на спортния тотализатор ще се възползвам от възможността да поздравя участниците, да им благодаря за това, че ни подкрепят, да им пожелая здраве, щастие, много късмет в игрите на спортния тотализатор и да продължаваме да се подкрепяме и в бъдеще в името на българския спорт.